Йоу, здравей, здравей. Радвам се, че ще имам възможността за втора поредна година, за втори пореден сезон да работя с ментор. За мен това е много важно, защото вярвам, че менторът може да ти спести много, да ти спести грешки, да ти улесни пътя, да ти покаже неща, които ти не си знаел, тънкости, челъми. И това го оценявам. Също много искам някой ден аз самия да бъда ментор и да дам това, което на мене аз съм научил. Защото просто имам такова желание да давам. На този етап ми е по-важно да развия себе си и след това ще мисля за даване. На, казвам се Джан, на 23 години съм. Може би това първо трябваше да го кажа, но нещо. Занимавам се с снимане и монтаж. Снимам Снимал съм много различни неща, като много хора, които са занимали с снимане, корпоративни клипове, клипове от концерти, YouTube клипове съм снимал за себе си. Това ми е страстта, за жалост, която не практикувам много на този етап, защото съм се вглъбил в това да изкарвам пари, защото имам нужда на този етап. Главната ми цел е да направя работата си нещо, което ми харесва, нещо, което ми носи смисъл, удовлетворение и м- смисъл, удовлетворение и дори и щастие. Вярвам, че и това го искам, защото по-голямата част от живота си ще работя и ако не ми носи тези позитиви, тези дивиденти, аз не знам, обезмисля се цялото нещо. Искам също и да ми носи някаква финансова и времева свобода, да имам визия как може това работата ми да ми донесе финансова и времева свобода. На този етап не работя с агенции, по-скоро съм фриланс, просто защото агенциите на база на това, което искат за един оператор и монтажист дават много малко. Работил съм в агенция 5 месеца, беше много добър старт, благодарен съм, подадоха ми огромна ръка. Аз работих в Native, агенция за кратки TikTok видеа. Работих Имах възможността да работя по големи брандове, големи проекти. Аз всъщност там спах в офиса, просто защото аз съм от Шумен, приеха ме, отидох там и спах в офиса, за да работя там 5 месеца. В крайна сметка ме освободиха, защото беше много тегаво и не мисля, че смогвах на всички изисквания, които имам от работа, в стрес по финанси, защото и там имах проблеми, стрес от към романтичните ми взаимоотношения и такива много тегаво беше и ме освободиха. И защото ще заминавам за Америка май месец. Да, искам някаква свобода. Знам, че като фрилансър мога да изкарвам повече пари. Знам, че е нож с две острията. Защото има такива цикъли има такива... В фрилансърството има нещо наречено feast or famine. Нали? Или пируваш, или гладуваш. И в един момент не е мога да смогнеш. Тук проект след проект, проект след проект. Получават се нещата и после бам, един месец затише или нещо такова. Не знам дали при всички хора е така, не знам всичко, но знам, че това е реалност за някои хора. Искам това да го избегна и да, искам също а, накратко да живея един по-свободен живот. Да правя неща, които не ми е досадно да правя, защото в момента работата я правя просто за да изкарвам пари. Монтажист съм и снимам и просто за да изкарвам пари. Искам да се занимавам с документални клипове, да, клипове, тип интервюта. Вярвам, че мога да го вкарам, може би в нишата на сватбите, в нишата на брандовете, в смисъл в нишата на съдържание отново за бизнеси, но е така по-специфично, няма да е за... Не го виждам по-скоро за social media, за социалните мрежи. Да е точно, но да, това искам. Искам, като цяло мечтая за един, колкото клиширано да звучи, по-хубав живот. И да, вълнувам се да се запозная с теб. Вълнувам се да разбера коя си или кой си. Не знам нищо за теб.
Е... Това е. Ще се видим на 22 марта.